ГЕРБ получи мандат за кабинет и обяви обновен състав на правителство. От партията ще поканят за официални преговори Демократична България и Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. БСП с критичен тон към последни назначения в енергетиката. 5 пъти предупредихме, че моделът Борисов в момента се окопава. Всяко второ дете е насилвано, емоционално или физически. Какъв е изходът, за да бъдат защитени децата? Здравейте с новините в 18. Рулетката на новия кабинет се завъртя. Президентът Румен Радев връчи мандат на партия ГЕРБ. Съставът на Министерския съвет, премиерът в оставка Бойко Борисов, обяви от болницата, където се възстановява след претърпяване на операция на менискус. Каква подкрепа ще търси ГЕРБ и има ли възможност да я получи? На пряката ни линия Вера Александрова. Вера. Добър ден. След проведените вчера консултации с политическите сили в парламента, днес президентът Румен Радев завъртя рулетката с връчване на проучвателни мандати за излъчване на правителство. Първият мандат е за ГЕРБ СДС. Още преди да получат мандата, лидерът на партията Бойко Борисов представи проекто кабинета. От няколко дни знаем, че кандидатът за министър-председател на ГЕРБ СДС е Даниел Митов, външен министър от второто правителство на Борисов. Сред новите лица в проекто кабинета са лидерът на СДС Румен Христов, който е номиниран за вице-премиер и министър на отбраната. Министър на икономиката да е икономистът Жечо Станков, който има опит като заместник министър на енергетиката. За министър на регионалното развитие е предложен финансистът и депутат от ГЕРБ Александър Иванов. Министър на туризма – писателят Любен Дилов, син на културата – музиканта Калин Вельов. За министър на околната среда и водите е предложена Ивелина Василева, на енергетиката – Делян Добрев. И двамата са били министри в предишните правителства на Борисов. И от досегашното правителство предложението е Томислав Дончев да е министър на еврофондовете, на външните работи Екатерина Захариева, на финансите Кирил Ананиев, Костадин Ангелов да е министър на здравеопазването, Красимир Вълчев на образованието, на труда и социалната политика Деница Сачева, Христо Терзийски да е министър на вътрешните работи, Десислава Ахладова на правосъдието, Росен Желязков на транспорта, Десислава Танева на земеделието, Красен Кралев министър на спорта. Вижте повече от днешния ден в репортажа. Бойко Борисов обяви от болницата проекто кабинета на ГЕРБ СДС. Представи кандидат-премиера Даниел Митов като човек с доказана евроатлантическа ориентация и го посъветва. Вземете днес мандата и всеки, там където не са скъсани на тези нива връзки, се опитайте с разум да говорите с тези хора. Дори да не се съгласява да ни подкрепят, предполагам, че няма, ние сме длъжни да го изговорим с тях. Защото след това, когато им потрябва някакво мнозинство за важни теми и дойдат да ни потърсят нас, ние ще отговорим с същото високомерие. Отново обясни защо той не е начело на този проекто кабинет. Нас с български избирател не постане на първо място. Естествено, те искат да съм премиер аз. Но в тази ситуация аз прецених, че държавата, спокойствието, средата за работа, бездразнител, защото ние сме, как да не се на футболна вълна още, в политиката сме като Роналдо или Меси. И те сега всячески се радват да ни няма, ако може, само че с коляно куцаш. Похвали министрите в оставка за свършената работа, каза, че никой от тях не е работил слабо. Дори поканил Красимир Каракачанов да остане на поста министър на отбраната, но той отказал заради вота на народа, който не допуснал ВМРО в парламента. Такова е времето, такива са изборите,
Така ми е подредило народа. Най-добрият барабанист, така определи кандидатурата за министър на културата на Калин Вельов. Посъветва го по-често да си показва плочките на корема. Айде се надсвирваме, защото явно времето се надсвирваме и надпяваме. Според Борисов, туризмът е пропаганда и трябва да се внушава, че българското е най-хубавото. Смята, че с тази задача най-добре ще се справи Любен Дилов. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така и радостно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажа защо не те харесва. Похвали Деница Сачева. За мен е най-добрият социален министър, който сме имали. И Калфи не беше лош. А за здравният министър Костадин Ангелов напомни. В два избирателни района в Търно и във Варна стана първ, като във Варна прег двубой с над 10 колко процента победи само Трифонов. След срещата в болницата, кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС пристигна на Дондуков 2, където президентът Румен Радев връчи първия мандат за съставяне на правителство на най-голямата група в парламента. Уважаеми господин Дондуков, в изпълнение на член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България, ви възлагам да съставите правителство. Очаквам в 7-дневен срок, както е по Конституцията на Република България, да предложите състав на Министерски съвет, който да отговори на обществените очаквания за справедливост, социална ангажираност и икономическа успеш. След церемонията пред журналисти Даниел Митов каза, че ГЕРБ ще търси подкрепа от парламентарните групи, с които имат идеологическа близост. Увери, че са готови на компромиси. Разбира се, това е Демократична България. Ще ги поканим официално за да консултации. Оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Митов отрече да са водени тайно консултации. Неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. ГЕРБ няма да протакат консултациите. Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проектокабинет да бъде подкрепен, ще взимаме оттам нататък решение. Митов посочи, че преодоляването на епидемичната криза и планове за икономическо възстановяване след пандемията са основните приоритети на кабинета, ако получи подкрепа от парламента. А във външнополитически план, синхрон с политиките на НАТО и Европейския съюз. От тук нататък в 7-дневен срок Даниел Митов трябва да предложи на държавния глава проекто кабинета или да върне мандата. Вера, благодаря ти. Коментар от Демократична България на предложението на Даниел Митов до момента няма. Има много любопитен коментар от депутата от Има такъв народ Драгомир Петров. Той определи предложение от ГЕРБ проекто кабинет като прекрасен. Чудесен кабинет. Не очаквайте да давам оценки на отделните министри. Това само кандидатурата. Прекрасен кабинет. Нека да търси подкрепа. Той това ги прати да търсят подкрепа. Да не да успеят. А някой свързал ли с вас? Към този момент все още не. А според вас ще намери ли подкрепа? Ще видим. Времето ще покаже. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че до четвъртък от партията ще обявят дали са осигурили подкрепа за кабинета. Процедурата няма да се бави, увери той от конферентната зала в столичната болница, където претърпя операция на коляното си. Подкрепен от финансовия министър в оставка Кирил Ананиев, Борисов зае мястото си сред съпартийците си, сред които бяха номинирани за премиер Даниел Митов, председателят на парламентарната група Десислава Атанасова, Томислав Дончев и почти целият проекто кабинет. Борисов обяви, че ако няма подкрепа, няма да бави процедурата по изпълнение на мандата. След политическите изявления той се срещна с други пациенти и се снима с болничния персонал. От думите на Борисов се разбра, че вероятно утре няма да отида в парламента, който го задължи да представи плана за възстановяване и устойчивост. Само за те, които се интересуват, за моето здраве сигурно. Утре ще ми изпишат, а тези, които казват, че е било страх да иде от парламента. Още на времето на Станишев му казах, спри ги те, Мари Корнелия, излез ти. Просто от истерични жени, от такива злобни жени. А те всичките събраха.
и Таня, и Капон, и Майя, и, и Корнелия, и още има един-двама мъже като тях истерични. Да, не мисля, то не принася нищо на държава. Ако нещо щеше да допринесе, да отида. Но те искат да викат и да направят патекламал в парламент. Защото те не искат да четат, не искат да говорят по плана. Сложно времето, господин Борисов, защото казвам на сега двете най-силни политически фигури в момента леко куцат. И вие и Слави Трифонов. Аз куцам с десния, той май ли с левия. Така че можем да сме горе-долу да се подкрепяме. Но не сега. Сега те трябва да изпълнат волята на народа и както виждате, ние въобще искаме единствено да нормализираме, да стане политически тон. Ние с Дан Митов и това сме го преговорили. Че аз ще се върна един ден. Когато ще спра да куцукам, ще се почина, когато се мобилизирам, когато се види какво могат другите, аз съм го и като какъв. Това няма никакво значение. Отговор от ляво. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обвини новите партии в парламента, че са обслужили зад колисието, вместо да се борят с статуквото, като не са ги подкрепили в искането им за мораториум върху назначенията в администрацията и бордовете на държавните предприятия. Повод за това станаха промените в бордовете на Българския енергиен холдинг, АЕЦ Козлодуй и Мин проект. Според Нинова, вече е късно новите партии да се опитват да замажат гафа си. Пет пъти предупредихме, че моделът Борисов в момента се окупава. Пет пъти подадохме ръка на новите политически субекти в Народното събрание. Има такъв народ, Изправи се, Мутри вън и Демократична България за разграждането на този модел и те пет пъти я отхвърлиха, тази подадена ръка. Но точно с едно действие, за един ден, бетонираха Борисов в най-стратегическия за икономиката, за националната сигурност и за геополитиката сектор. Енергетиката. Ако перефразирам една поговорка, ще кажа: късно е, колеги, за китка. Външно-политическата тема номер едно. Москва обяви за персона нон грата двама български дипломати. От външното ни министерство съобщиха, че нотата за изгонването на дипломатите е връчена на посланника ни в Руската федерация Атанас Кръстин. Като мотиви от руска страна са изтъкнали това, че България изгонила двама руски дипломати на 22 март. Иво Никодимов следи темата. Сега той е на пряката ни линия. Иво, знаем ли кои са българските дипломати, които трябва да напуснат руската страна? Добър ден. Нито българското, нито руското външно министерство съобщават кои са дипломатите обявени за персона нон грата и по този начин стриктно спазват протокола. Руското издание Комерсант обаче съобщава, че това са Николай Панайотов, първи секретар на консулската ни служба към посолството в Москва, и Чавдар Христозов, първи секретар на службата по търговско-икономическите въпроси, т.е. представителя на икономическото ни министерство в руската столица. Така, с почти месец закъснение, Москва предприема обещаните реципрочни мерки на действията на София, която, знаете, на 22 март изгони Максим Рипкин и Александър Зинкин, които страната ни уличи в шпионаж. Прави впечатление, Надя, че руското външно министерство гони българските дипломати само ден, след като мигновено изгони 20 чешки дипломати в отговор на това, че Прага изгони пък 18 руски, като Чехия, знаете, мотивира това с обвинение в шпионаж и участие на изгонените в предизвикването на взривове в оръжейни складове край Острава през 2014 година. Представители на правителството в Прага обявиха, че взривовете са били насочени срещу продукция на българския оръжеен бизнесмен Емилиан Гебрев. От компанията Емко вчера отрекоха тази версия, а днес изпратиха и открито писмо до главния прокурор Иван Гешев. В него посочват, че някои от твърденията на властите в Чешката република се базират на неточна или невярна информация и отричат взривените там материали собственост на Емко да са били предвидени за реекспорт в Украина.
Отхвърлят и твърденията, че взривовете е трябвало да станат извън територията на Чехия. Подчертават също, че не знаят какви други наличности е имало в складовете на чешката фирма Имекс. От Емко са изпратили и писмо до председателя на Държавна агенция национална сигурност, в което му предлагат среща, на която да му предоставят цялата информация, която имат по казуса. Иво, благодаря ти за информацията. Ние продължаваме по същата тема. Чешкият премиер потвърди, че взривената през 2014 година оръжейна пратка в склада за муниции е била на български оръжен търговец. Според първоначалния план, взривът е трябвало да стане извън територията на Чехия. За предаването Светът и ние, разследващият журналист, разкри подробности за българската следа. Кремъл категорично отрича руски агенти да са замесени в взрива. Говорителят на руския президент призова да се сложи край на антируската психоза. Оръжейната пратка е трябвало да бъде взривена седмица по-рано. Но по неясни причини взривът бил отложен, твърдят чешки медии. Частният оръжен склад край границата с Словакия избухва на 16 октомври 2014 година. Това не е акт на държавен тероризъм. Русия не е атакувала Чешката република. Агенти са атакували стоки на български оръжен търговец, които вероятно са били продавани на сили, които се борят срещу Русия. Същите хора, които по-рано ние разкрихме, че са били свързани с опита за покушение на Емилиан Гебрев, който доведе и до отравяне на още двама съвсем не свързани по никакъв начин с бизнеса на Гебрев, поне по никакъв начин невиновни души, неговия син и негов колега. Същия този отдел на ГРУ се е занимавал с взрива, с операцията, която е довела до взрива на това депо с амуниции в Чехия. Складът бил преотстъпен от военните на чешката компания Imex Group. По време на взрива там имало около 1000 тона оръжие, муниции за пехота и артилерия, противотанкови снаряди, бомби. При експлозията загива двама служители. Пътят е разрушен. Налага се евакуация на населението. Месец по-късно в същия склад избухва нов взрив. Двата взрива замърсяват района до такива нива, че е забранено земята да бъде обработвана за 6 години. Отново казвам, това не е атака на Русия срещу Чехия, но е абсолютно неприемливо присъствието на агенти от ГРУ на наша територия. От Кремъл са категорични, че твърденията на Прага са неоснователни. България слезе с едно място надолу от 111 на 112 в годишната класация за свободата на медиите на организацията Репортери без граници. В индекса участват 180 държави. Страната ни е на последно място в Европейския съюз. Сред основните причини за проблемната медийна среда се посочва насилието над журналисти и непрозрачното финансиране на медиите с евросредства. Изброени са няколко конкретни случая. На Димитър Кенаров, който беше бит по време на протестите миналата година. Слави Ангелов, който беше нападнат пред дома му през март 2020 година. Експертите изразяват и безпокойство от липсата на заинтересованост в разследването и осъждане на подобни случаи. Според доклада на Репортери без граница, в 73% от държавите по света журналистите срещат пречки при отразяването на събития, а пандемията е влошила ситуацията със свободата на медиите. Германия, например, слиза с 2 места и вече е 13-та. Причината – 5 пъти повече случаи на физическо или вербално насилие срещу журналисти в страната. За пета поредна година Норвегия е държавата, в която медиите са най-свободни. В този час в Амстердам започва пресконференцията на Европейската агенция по лекарствата, която ще се произнесе за ваксината на Джонсън и Джонсън срещу COVID-19. Преди малко европейският регулатор публикува позицията си, в която се казва, че необичайните случаи на кръвни сецираци са редки странични ефекти от ваксината. Това трябва да бъде добавено като предупреждение в листовката на препарата. Агенцията е на мнение, че ползите от ваксината в справянето с пандемията от COVID-19 са повече от рисковете от страничните ефекти. Подробности по темата очаквайте в централната ни емисия. Епидемичната обстановка в страната се успокоява.
Данните показват, че заболеваемостта бележи плавен спад. Все още обаче всички области са в червената зона според картата на Центъра по заразни и паразитни болести. Варна, Русе и София са с най-много заразени и болни. Ще се запази ли тази тенденция? Според математика Лъчезар Томов, в момента спадът на случаите се дължи на мерките, въведени в края на март. Тепърва предстои да усетим ефекта от разхлабването, така че е рано да се говори за край на епидемията, ако мерките не се затегнат. Вече се наблюдава увеличение на броя на заразените деца след отварянето на училищата и детските градини. Можем да имаме още една вълна и още хиляди души, които да получат тежки увреждания или да починат. Очаквам до следващата сряда да започне нов експоненциалния ръст, който в началото няма да се усеща много. Може би дори през Великден няма да усети, но след Великден ще се усети вече. Ако имаме късмет, след Великден ще се усети, ако няма късмет по-рано. Това се не е под контрол, ръстът ще е по-бавен. И ще има повече време да се вземе действия на време, преди да се умрат още няколко хиляди души напълно излишно, предвъртимо, от които една четвърт са под 65 години. Падна забраната за извършване на планови операции в София. Със заповед от вчера, директорът на столичната РЗИ позволява в болниците в София да бъдат оперирани и неспешни пациенти. Някои болници обаче все още се въздържат да започнат плановите операции. Причината е, че заповедта на РЗИ предизвиква въпроси сред директорите, защото намират в нея известно противоречие. Татяна Йорданова следи темата. Защо така смятат директорите? Какво е противоречието в тази заповед, Таня? Здравей, Надя. Ето тук в моите ръце е заповедта, която вчера РЗИ София издаде. Това, което обърква лекарите, директорите на болници, е, че от една страна в нея ясно е записано, че се възстановява плановата оперативна дейност, но една точка по-долу става ясно, че се преустановява провеждането на планов прием във всички лечебни заведения на територията на София. Това е детайл, който следва много ясно да бъде изяснен, тъй като вече повече от месеца, дори ще станат вече 2 месеца, откакто плановите операции в София се отлагат, но повече за казуса вижте сега в следващия репортаж. Заповедта трябваше да разхлаби ограниченията в болниците. Вместо това предизвика въпрос. Защо операциите са разрешени, а приемат не? Пациентите първо се приемат и после се оперират. Така, на пръв поглед изглежда като грешка. Няколко директори са с конкретни въпроси. Според мен част от болниците не смеят да започнат планов прием, просто защото наистина погледнато формално заповедта, плановият прием все още е ограничен. Отправихме този въпрос към столичната здравна инспекция, но все още нямаме отговор. В онкологичната болница също чакат. Малко има противоречие, но приемам, че първата част е вярна, че се възобновяват плановите операции. Пациентите в онкологията никога не са имали ограничение дали да бъдат приети. Въпреки това, някои неспешни състояния са били отложени. Разбира се, това е някакъв дискомфорт. Разбира се, в бъдеще трябва да се обмисля дали подобни мерки в днешното здравоопазване са особено ефективни. Мисля, че там трябва една професионална дискусия да се направи. Всяка планова операция може без проблеми да се отлага. Забраната за планови операции е част от цената, която обществото плаща при тази пандемия. В Великобритания вече броят. Близо 5 милиона там чакат плановата си операция. Колко българи са отложили влизането си в операционна, още няма данни. Стартът на операциите в София обаче, макар и официално даден с заповед, продължава да се отлага. До разясняване на заповедта. До изготвянето на този репортаж нямахме отговор от РЗИ, нямахме разясняване на заповедта, но преди минути получихме такъв. И това, което става ясно е, че се позволява приема на пациенти за операция, но остава неразрешен приемът на хора, които постъпват планово за лечение. Освен това, от РЗИ София допълват, че не би трябвало да има лекар, който да не разбере тази заповед. Така че категорично можем да кажем, приемът в случай на нужна операция е разрешен, но приемът за лечение все още не. Татяна, благодаря ти и много важно уточнение по тази тема. Сега към една много тревожна статистика. Всяко второ дете у нас е жертва на насилие. Това показва проучване на УНИЦЕФ.
47% от децата у нас са преживели някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. Най-често срещано оказва се емоционалното насилие, следвано от физическото. С по-нисък процент са сексуалното насилие и неглижирането. Всяко трето дете посочва, че се чувства в опасност у дома, в училище или в общността. Тревожна е статистиката. А има ли решение? Спасителен пояс. Това вижда част от настанените в единствения център с фокус върху деца, жертви на насилие в столицата. В момента там има 4 деца, но броят им постоянно се променя. Най-тежка била ситуацията през октомври и ноември миналата година. Идват така доста неспокойни, изпадат в криза, т.е. идват травмирани. Нашата работа е да помогнем на въпросното дете да преодолее травмата. За децата центърът е островче на спокойствие и лъч надежда, че светът крие и по нещо добро. Не си позволяваме да сближаваме прекалено много отношенията си с децата, за да бъдем максимално по-ефективни и за да бъде в интерес на детето, на самото дете. А най-добре се чувстват, когато историята на детето се развие благоприятно. Проучване на УНИЦЕФ показва, че 13% от децата у нас се срещат с насилието под една или друга форма. Сексуално, физическо, емоционално и то едновременно. Затова и според тях ранното установяване на проблема е изключително важно. Всяко премълчано насилие води до още по-големи травми. Тогава, когато е невидимо насилието, то се разраства. Когато го правим видимо, чрез медиите, чрез историите, които разказваме, чрез данните, които оповестяваме, тогава можем да си признаем проблема, за да вървим и към неговото решаване. Според проучването, толерантността към насилието у нас е голяма, а само констатирането на тревожните данни няма да реши проблема. Разминаването в разбирането за насилието, дали това е проблем, какво всъщност означава насилието, какви са неговите последици за цялото ни общество. И това е една от основните препоръки както на изследването, така и на УНИЦЕФ, че за да се намери решение, всъщност хората трябва да седят на една маса. Никой не трябва да бъде изключен, нито родителите, които ние се радваме, че днес имахме и такива, нито институциите. Нито децата, които несъмнено имат какво да кажат, а гласът им трябва да бъде чут. Преминаваме сега към спортните минути в емисията. Суперлигата е на път да промени световния футбол. Какви са днес реакциите, Илиана? Добър вечер, Наде. Наистина това, което се случи, просто ще промени футбола и ние няма да го гледаме в чистия му вид, в който беше досега. И днес има различни реакции. Ето още по темата. Клубовете основатели на Европейската суперлига няма да бъдат изхвърлени от Шампионската лига и другите надпревари, в които участват, а на играчите им няма да бъдат налагани забрани. В това е уверен президентът на Реал Мадрид и на новия проект Флорентино Перес, който отправи огромни критики към УЕФА. УЕФА е монопол. Тази организация трябва да отговори на много въпроси и да стане по-прозрачна. С нашите действия ние искаме да направим футбола по-добър. Искаме да спасим играта, която в момента се намира в истински риск. Създадоха този формат на Шампионската лига, който според нас не работи. Мога да ви уверя в това. Проведох разговори с всяка лига, всяка федерация и никой не го разбира. Освен това от УЕФА обявиха, че той ще влезе в сила през 2024 година, а до тогава ние ще сме мъртви. Много клубове загубиха стотици милиони през последната година и половина, а срещите между 15-те клуба всяка седмица ще донесат пари. И това ще бъде най-голямото шоу в света. Правим го в името на футбола. Парите ще се разпределят към всички, защото това е като пирамида. Ако тези на върха имат финанси, то те ще отидат и към тези, които стоят надолу по веригата. Ще купуваме играчи, ще ги подкрепяме. Но ако ние не създадем тези пари, то няма да има нищо за никого. Според Перес, УЕФА отправя заплахи към клубовете и играчите, които няма как да станат реалност. Играчите могат да бъдат напълно спокойни. Нищо от заявеното от УЕФА няма да се случи. Няма да има никакви забрани. Объркването беше създадено от тези, които контролират монопола. Централата трябва да започне диалог, а не да заплашва. И бъдете сигурни, Реал няма да бъде изхвърлен от Шампионската лига. Същото важи и за Манчестър Сити. И всички други отбори. Никой няма да бъде изхвърлен от която и да е надпревара. Напълно съм убеден в това. Темата за Суперлигата даде отражение и на двобоя от Висшата лига на Англия между един от основателите – Ливърпул и Лийдс, завършил един на един. Играчите на Лийдс излязоха с фанелки с надпис «Футболът е за феновете», а менеджерът на Мърсисайдци Юрген Клоп заяви,
че не е променил мнението си и не харесва новата надпревара. Още през 2019 на няколко пъти казах, че не подкрепям тази идея и все още мисля така. Но това няма как да ме накара да напусна. Трудните времена още повече ме амбицират да остана. Ще се опитам да помогна, да преминем и през това. И да решим този проблем. Футболистите и аз нямаме нищо общо. През целия ден бяхме освирквани и обиждани. Ние сме просто работници в този клуб. Собствениците са взели това решение. Но клуба е по-голям от всички нас. Разбирам гнева на феновете ни, но вече всичко опира. До пари и нищо друго. Нейлан Троу срещу Лийдс, Ливърпул допусна изравняване в края и пропусна възможността да се завърне в топ 4 на висшата лига. Садио Мане отбри за мърсицайци след половин час игра, а след по-добро второ полувреме за домакините, тимът на Клоп беше наказан в 87-та минута. Тогава Диего Юренте беше точен с глава след центриране от корнер. С тази суперлига богатите клубове ще станат още по-богати, а както се казва, другите да се оправят на. Илиана, благодаря ти и така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане. Thank you.